Здравейте, добър ден! Здравейте, приятели! Аз казвам Петко Желязов и за мен удоволствие е удоволствие да ви приветствам в зала Джонатан Асов на София Тек Парк. За мен е истинско удоволствие за пореден път, вече не знае кой от 12 години правиме тези събития. И повечето от вас, които са идвали на рацио, вероятно са свикнали с моя манер, в който входящото си слово, всъщност обръщам внимание върху постиженията на науката, върху красотата, която науката ни показва, върху това как тя фундаментално е трансформирала нашия живот към по-добро. Говорил съм за това как науката и научния метод са променили нашия социален, етичен и морален свят. За това, че човекът е единственото същество на тази планета, което е успяло да се откачи от таковите на еволюцията и от собствения си происход. Дори съм си позволявал да твърдя, че появата на научният метод е всъщност ултимативният акт на освобождение на човешкия род. Един революционен акт на съпротива срещу ужаса, хаоса и непредвидимостта на нашето естествено състояние. Сега това разбира се е само едната гледна точка. Повечето от нас вероятно си задават и въпроса дали всъщност този волеви стремешния да овладеем природата не е всъщност един едно неволно действие, в което отричаме наистина важните неща, които ни правят хора. Има някаква известна ирония в това, че всъщност науката ни разкрива нещо, което така, човечеството интуитивно е знаело в продължение на хилядолетия. Че това, че макар и да обитаваме бетонни крепости, с които целим да се предпазим от дивото, дивото всъщност продължава да живее дълбоко във всеки един от нас закодирано в нашите гени, поведения и желания. И всеки от нас, независимо от възпитанието си, всъщност е усещал уюта на лагерния огън, наслаждава се на красотата на саваната и на гората, обича адреналина от усещането да преследваш или да бъдеш преследван. Всички наши желания, стремежи и търсения до голяма степен са резултат от тези наши вродени генетично закодирани животински инстинкти. И именно в тези усещания, в тези моменти, всъщност ние усещаме истинската си природа и разбираме какви сме всъщност. А моментите, в които съпругата ми ми намига палово и аз от сериозен човек се превръщам в лигавеш се лабрадор. или пък случаите, в които виждам, че тя може да разкъса с зъби всяко едно нещо, което застрашава децата й. Това са инстинкти, които виждаме навсякъде и в животинското царство и в растителния свят. И действително, моралът и странният ни интелект до голяма степен ни отличават от всички останали видове. Но фундаменталният въпрос е прави ли ни по-добри от тях. Марк Твен с типичното се уструваме отбелязва следното. Това, че човек прави разлика между добро и зло, безспорно показва неговото интелектуално превъзходство над всички останали видове. Но това, че въпреки това той продължава да прави зло, показва, че човекът стои много по-ниско в морално отношение от всички останали твари. Приятели, човечеството доказва, че със силата на интелекта си може до голяма степен да надскочи ограниченията на собствената си природа. Ако обаче искаме да докажем на себе си, че действително принадлежим на тази планета, че сме надскочили тинейджерския си период и сме озрели като вид, трябва да преминем през най-сериозното ни морално изпитание. Да променим отношението си към унези, които зависят от нашата милост животните. Днешния форум е посветен на тях, на нашите близки и далечни братовчеди, на все още живите и отдавна изчезналите, на малките и на големите, без които и ние нямаше да сме тук. Днес ще говорим от името на онези, които не могат да говорят сами за себе си. Дами и господа, добре дошли на рацио. <към>